Пазарджик посрещна 1 юни със специална празнична програма, изпълнена с магията на детските усмивки. Празника започна още от ранни зори на площад Константин Величков, където децата имаха възможност да се включат в различни творчески и забавни дейности. Сред тях бяха работилници за рисуване, среща с анимационни герои и игри с аниматори. Аз рисувам. Рисуваш какво? Да. Госпожица Чурлекова. Пепа Пик. Пепа Пик? Да. Харесваш ли я? Да. А ти изглеждаш много хубаво днес. Да. Кой те нарисува така? Другите където рисуват. Аз съм художница. Така ли? Да. Ми море всичките. Харесва ли ти празника днес? Да. Разбрах, че рисувате котенце. Да, котенце рисуваме. Послушно ли е това котенце? Това котенце е от най-послушните. Днеска очакваме да получи много подаръци. Направихме доста пирати. Абе, интересни пожелания имат. Някои от тях бяха вампири, например момичета. Много интересни. Но иначе децата имат настроение, забавляват се, програмата е хубава. Вашето послание към всички деца днес? Моето послание е да се забавляват, защото детството минава много бързо. Харесва ми. Какво ти хареса най-много? До къде бях стигнала? Се има много за рисуване, има много сергири. Ти рисува ли? Да. Какво ще пожелаете на децата днес? Мандаринка остава ето тук. Да остава детското в себе си. Честит празник и на вас! Много се забавляват децата, виждам. Охо, аз също много се забавлявам, не мога да го отръка. Я ми кажи някакво думи за самите игри. Игрите са свързани с физическа дейност, да могат да мислят, да могат да се забавляват най-важното, което е. И разбира се, игрите са свързани за тяхната безопасност, да могат да не се прибият, защото това е много важно. И награди. Децата правят всичко за награди, повярвай. Моите пожелания днес към тях. Да се забавляват и винаги да пазят детето в себе си. Независимо на къде са, на колко са години и къде е, какво да... Просто да бъдат деца. Кметът Петър Куленски отправи своите пожелания към децата. Радвам се да видя толкова много усмивки, толкова много положителни емоции сред малчуганите. Всъщност децата са нашето бъдеще, така че ние сме нужни да полагаме най-добрите грижи за тях и радостното е, че наистина се получава един прекрасен празник днес. Вашето пожелание към всички малки дечица на днешния 1 юни? Да не спират да мечтаят и да правят света и Пазарджик едно по-добро място за живот. В празничната програма бе включена гала вечер с участието на най-добрите танцови групи и гост-изпълнител Атанас Колев.